Е, хай проблема, брат. Коледа мина. На кому му е нужда? Е, това ми се размина с лаптопа брутално, братле. Ще си опращам по екомт. Ето какво пишем. Аааа! Вижте какво стана! Погледнете как ми се... Аааа! Дърпа ми в момента косъм! Аааа! Виж! Аааа! Дърпа ми косъм в момента, бе! Виж! Аааа! Леле! Дръпни ли аз? Бате, това ми майката! Няма какво, човек, аз съм Господ, бе, разбирате ли, аз съм Господ. Алелуя, алелуя. Аз съм Господ, човек. Аз съм най-добрият човек. I believe I can fly. Fuck this shit, I'm out. Mm-mm. Fuck this shit, I'm out. A few moments later. Nope. Еба си тъпото оръжие майна. Еба си тъпия мод майна. Нека ти като се смееш. Нямам думи, еба си тъпия мод. Ще се стрелям аз от упор с такова. С снайпер. И се бием срещу Огрих, дебелото, мазно, тъпо същество, което яде хуйовете на боговете, мен. What the fuck, мега отвратителна история, ама какво? Няма да го цензурирам. Хуйовете на боговете яде, пичове. В смисъл, човешка анатомия, половината от нас имат хуйове. Това е. Не мога да го скриете и боговете, половината от боговете имат хуйове. Той, пичове, яде хуйовете на боговете и след това ги стреля като стрели. Мега шит. И боговете така са примамени, защото те им викат, искаш и еди какво си... Нещо хуяло, бе! Едно пълно шише с вода и накърнена достоинство. Мистър Моква фланелка! Оле, шит, лаптопа ми е във вода, брат. О, шит, брат. Чакай! Бързо, хавлията! Зави ми се свят! Headshot! The wild gotta go! What the fuck? Не, брат. Яфо, гледай си сайда, брат. Лас. Его е пред вас, дясно. Леле! Закули го! Аааа! Shit, брат! Майко, колко съм зле! Майко! Той първа не мога да се роди, но той е бил кумяста. Брат, Юлиане, ти прикаляваш. Майко, ето като го видим Юлиан, знаеш какво ще стане? Ще му скачам в разглавата! Моята глава поне мога да я хванеш. Коя глава е, нещастник?
Коя си кажеш? Нали майка ти лови, бе? Колко ти е бутката, ма не, майка ти е мой бутката! Добре, добре, дивам ти, тихо, макарам да играме сериозно. Ари, че излази. Фърни, изкараме фърни. Направо те само, сега го изкарвам и го вкарвам на майка ти, от тебе на пу майка ти, бокук смотан, чипаняк, бокук излазай, бе! Излазай, бе, нещастие! Излазай! Майка ти така се викава, излазай! Нещо хуя,